Hello, it's me. Аз съм Сана. Чакай, абонирай се за моя YouTube канал, хареси това видео, да започваме. Днес ще си говорим за социалните мрежи. Нашето поколение живее в социалните мрежи. Живеем за социалните мрежи. Снимаме се специално за социалните мрежи. Пътуваме за социалните мрежи. Всяко действие от нашето ежедневие се поглежда през призмата на социалните мрежи. Ние сме поколението Индиго, поколението на кристалните деца, поколението на диамантените деца. Ние сме поколението, което ще промени света. Очакванията на бъдещите поколения са в нашите ръце. Надеждите на миналите поколения са върху нашите плещи. Всичко зависи от нас. Сега, в този момент. А ние споделяме вдъхновяващ цитат, снимаме се с филтър на кученце и правим стори от мястото, в което сме закусвали, обядвали или вечеряли. Ако нещо не стои добре на стената ни във Фейсбук или не е достатъчно красиво за нашия Instagram фид, не го споделяме. Не го публикуваме. Ние сме поколението на social media influencers, на младите предприемачи, на експертите по всичко, на бюти гурутата, на всякакви гурута на личностното развитие и мотивацията. Ние сме тези, които толкова много говорим, а толкова малко правим, без да го публикуваме в социалните мрежи. Ако нещо си направил, без да си го публикува в социалните мрежи, направил ли си го наистина? Един ден, когато ни няма, а този ден може и да е скоро, защото никой не знае кога е последният му ден, на нашето погребение никой няма да каже уникални снимки в Инстаграм, начина по който обработваше всяка своя снимка преди да я публикува в Инстаграм беше наистина изключителен. Това остави след нея една дълбока и трайна следа в света. Не! Не, всеки може да каже всичко друго, но не и това. Това, което сме ние в социалните мрежи, това, което споделяме в социалните мрежи, не е това, което ще оставим след себе си и не е това, с което ще бъдем запомнени. Това, което ще оставим след себе си, е това, което сме направили в истинския живот, а не в виртуалния. Това, което сме дали на хората около себе си. Ние споделяме мнението си, своите възгледи, своята гледна точка. Ние сме тези, които биваме следвани и следваме другите. Но какво следваме всъщност и какъв пример даваме? Ние сме мотиватори, автори, предприемачи. Ние сме social media инфлуенсъри. Ние сме social media всичко, което се сетиш. Но колко социални сме извън социалните мрежи и колко активни и какви участници сме в собствения си живот извън социалните мрежи. Чудесна идея, Сана, но това видео си го споделила в социалните мрежи. Не е ли малко лицемерно от твоя страна? Да, вярно е, но знаеш ли какво? Пощенските гълъби, с които се свързах, за да изпратя това видео на видеокасети до всички, които биха имали интерес, казаха, че товарът е твърде тежък за тях и освен това, че вече никой няма на какво да гледа касетите в дома си. Затова реших, защо пък не, какво толкова, нека да използвам социалните мрежи, за да предам това послание за социалните мрежи. Аз не съм против социалните мрежи. Аз съм за, няма нищо лошо, но във всичко трябва да има баланс. Не може да споделяш твърде лични неща и не може да споделяш твърде често. Дори това да е бизнесът ти и от това да си изкарваш парите. Хората ти плащат за да промотираш продукти или просто да споделяш мнение. Трябва да има граница, да има край, някъде да има естественост. Не всичко да бъде толкова съвършено. Защото в живота нищо не е толкова съвършено. Това, което искам да кажа, е следното. Трябва да има неща в живота, които не споделяме в социалните мрежи. Защото тези неща, които не са увековечени с снимка на стената ни, са нещата, които имат по-голямо значение. А нещата, които снимаме и публикуваме, окей! Нека да си имаме колекция от спомени, няма лошо, но нека излезем от виртуалния свят на социалните мрежи и влезем в истинския свят.
Истинският свят е толкова красив, толкова цветен, толкова различен, толкова жив, емоционален, динамичен, чувствен. Имаш нужда от добро. Имаш нужда от нас, от нашето поколение. Имаш нужда от децата индиго, кристалните деца, диамантените деца. Имаш нужда от тези, които ще променят света. А света не се променя ей така с магическа пръчица. Светът се променя с малки действия на много хора, на всеки един от нас. А тези малки действия, дори да останат несподелени и не увековечени в социалните мрежи, те все пак остават увековечени в Вселената, в света, така както е било винаги. Всяко добро бива запомнено и когато правим добро, правим го за себе си, да се чувстваме полезни, значими, животът ни да има смисъл. Ако това видео ти е харесало, да, със сигурност натисни палец нагоре, но по-важното е излез и направи едно добро. Предизвиквам те. Наистина, надявам се да го направиш. Моля те, излез и направи едно добро. Каквото и да е то, направи нещо извън зоната си на комфорт. Направи нещо, което ти да чувстваш, че има смисъл. И ако това видео не ти е харесало, поради една или друга причина, имунизиран си от сърце, базикам се. Няма нужда да споделиш негативни неща. Знаеш ли защо? Защото живота е твърде кратък, за да солим добри послания. Живота е твърде кратък, за да сочим с пръст. Живота е твърде кратък, за да клатим глава в недоволство. Животът е твърде кратък, за да не предприемем действия. И ако нещо, което на теб не ти харесва, навсякъде около теб, не само в това видео, просто направи промяна. Някаква промяна. Направи нещо, което би донесло промяна. Абонирай се за моя YouTube канал. Моля те, абонирай се, защото никога не знаеш какво да очакваш. Ето това видео, например, е доста различно от другите ми видеа. Целта ми е винаги да те изненадвам. Не забравяй. Отговарям на лични съобщения в Instagram и Facebook. Това са социални мрежи, но какво да направя? Ама ме разбра, нали? И последно. Качвам ново видео всяка неделя, точно в 12 часа. Така че след тази неделя, в която качих това видео, следващата неделя, точно в 12 часа, ще се видим отново. Чао! Чао! Снимай ме така. Много искам да го кача в Инстаграм. Дали ще има много харесвания? Я виж, носа ми изглежда ли малък? Дай бак, искам от тази страна. Е така както ми пада косата. Кажи да е, добре ли изглеждам? Всяка неделя 12 часа, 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 всяка неделя 12 часа.